въздаваме слава, значи да живееме, мили приятели, така че да го отразяваме. Христос, когато е сътворил, мили приятели, първата двойка, ако се спомня сестра Емилия Митко и сестра Надя в библейския курс, аз им го предадох за естеството на човека, когато Бог е сътворил човека, мили приятели, Той го е сътворил по Божият образ. Да придобиваме Неговият характер, мили приятели. Да придобиваме Неговият характер, да отразяваме. Ето за това ние сме сътворени по Божият образ. И така, че, мили приятели, да въздаваме слава, искам да кажа, мили приятели, да въздаваме слава означава, мили приятели, значи да живеем така, че да го отразяваме. Да го отразяваме. И отваряме веднага в 1 Коринтияни 10 глава, в 31 стих. Айде да видим сега как трябва да въздаваме слава на Бога. Отваряме 1 Коринтияни 10 глава, 31 стих, мили приятели. Само да отварям Библията. 1 Коринтияни 10 глава, в 31 стих. Така, 1 Коринтияни 10:31. И така, ядете ли, пиете ли, вършите ли нещо, всичко вършете за Божията слава. Не ставайте съблазън нито на юдеи, нито на гърци, нито на Божията църква. Така че, мили приятели, 1 Коринтияни 10:31, мили приятели, трябва да показваме Христовия характер, мили приятели. Да живееме според Неговият характер, трябва да отразяваме. Така че, Словото казва, мили приятели, и така, ядете ли, пиете ли, искам да кажа, вършите ли нещо, всичко вършете за Божията слава. Мили приятели, много брати и сестри в Евангелска църква и в другите деноминации, ето си позволяват и също и алкохола. Обаче Бог иска, мили приятели, нечистивото ни трябва да го употребяваме. Затова Бог казва, бъдете святи и чисти като мене. Бъдете святи и чисти като мене. Левит в 11 глава 44 стих. Така че да въздаваме слава на Бога, означава, мили приятели, значи да живееме така, че да бъдем угодни в Неговите ръце. Да предаваме правилно Неговият характер, мили приятели. Да предаваме правилно Неговия характер и да повярват много души. Така че, скъпи приятели, ето какво означава да въздаваме слава. Да показваме или да отразяваме Неговият характер. Часът на съда е настанал, мили приятели. Това е, искам да кажа, това не е бъдещ съд, а това вече тече. И така нека да разберем сега как в момента тече, искам да кажа, този съд, мили приятели. Данаил в 7 глава, 9 и също 10 стих и 8 глава в 14 стих. Нека да отворим Данаил 7 глава. Само да си отворя Библията. Данаил 7 глава. Така. Данаил 7 глава, 9 и също 10 стих. Така. Данаил 7 глава, 9 и 10. Гледах, докато бяха положени престоли и стария под ни седна, чието облекло беше бяло като сняг и космите на главата му като чиста вълна, престолът му огнени, пламъци и колелата му пламтящи огън, огнена река излизаше и течеше пред него, милион служители му слугуваха и милиарди по милиарди стояха пред него, съдилището бе открито и книгите се отвориха. Данаил 8 глава също и в 14 стих. Той ми каза, до 2300 денонощия, тогава светилището ще се очисти. Така че, мили приятели, ние знаем като адвентисти от 7-я ден. 456 година, мили приятели, в Ездра, 7 глава, там е описан началната точка, или това е началната дата от съграждаването на Ново Иерусалим да се съгради до
княза на Месията, който ще бъде на кръста. Мили приятели, ето, виждаме, мили приятели, или искам да кажа, от 457 до 1844 година, 2300 денонощия, тогава приключват на 22 октомври. 22 октомври 1844, тогава приключват 2300 денонощия. Какво искам да ви кажа, мили приятели, с всичко това, че когато Бог каза на Моисей да направи скиния, за да може той да обитава помежду Божият народ, и също какво му каза? Гледай, както ти показвам образеца тук, така и да направиш скинията, както ти показвам образеца, и тук на земята също да го направиш, за да мога да обитавам помежду Божият народ. И свещеника какво правиш, мили приятели, в годината един път? Влизаше в Светая Светих, където се намираше, искам да кажа, мили приятели, ковчегът или заповедите там. И свещеника, когато влизаше там, мили приятели, в годината един път, свещеника тогава той се застъпваше за Божият народ. За Божият народ той се застъпваше и трябваше да пролива кръвта върху ковчега, мили приятели, за да се опрощават греховете на Божият народ, мили приятели. Ето, за това искам да кажа, че нашия Бог е преминал от Светая към Светая Светих, мили приятели. Искам да кажа, че Стария Завет иска да ни помогне, мили приятели, да разпознаеме спасителния план, да разпознаваме и също и скинията да разпознаваме, че свещеника символизираше нашия Бог, той символизираше Христос, че както свещеника влизаше в годината един път в светилището, във второто отделение, така и свещеникът, мили приятели, 1844 година, когато приключиха 2300 денонощия, тогава нашият първосвещеник влиза Исус Христос в второто отделение, където се застъпва за Божият народ, или това е изследователният съд, който той се застъпва, и едновременно също и се разглеждат и делата на Божият народ. Фактически от 1844 година до нашето време се разглеждат делата на Божият народ, мили приятели. И в момента тече изследователният съд и може днеска и твоето и моето име Бог днеска да разглежда, мили приятели. И за това трябва да ценим времето, в което живеем. И часът на съда е настанал, мили приятели. Какво иска да ни каже тук? Че Бог иска да ценим времето. Да ценим времето, защото Бог ни призовава към покаяние днес. Към покаяние, защото утре може би да е късно. И затова Словото казва: днес, ако чуеш гласът ми, не си закоривявай сърцето. Какво казва Словото? Днес, ако чуеш гласа ми, казва Бог. Днес, ако чуеш гласа ми, утре може би да е късно за тебе. Затова, че Бог ни призовава към истинско покаяние и към истинско поклонение, брати и сестри. Какво означава покаяние, мили приятели? Думата покаяние означава да се откажем от греха, мили приятели, да обръщаме гръб на греха, мили приятели, да обръщаме лице към Бога.